Заместник областни управители, уважаеми госпожи и господа общински съветници, скъпи съграждани и гости. Толкова много думи са изричани в дни като днешния за България и нейните герои, за спечелените битки и загубените синове, за робството, за въстанията и за свободата. Кажем ли обаче живот посветен на свята и чиста република и живян трескаво, бързо и отдаден на мисълта за свободата, в съзнанието на всеки българин се появява един образ. Този на Васил Левски, на апостола, на дякона. 178 години след раждането на този необикновен човек, за него са казани и изписани повече книги, документални справки и стихове, както за никой друг българин. Една реална личност, живяла по изстрадалата българска земя, оставила след себе си трите на герой, национален кумир и идеал. Левски е апостол в истинския смисъл на това понятие. Той е движеща сила на идеята за народно въстание в името на свободата. Левски е личност, която повече от столетие служи като обединител и всепризнат символ на безкористност и всеотдайност. Личност, която и в една от последните си изповеди съвсем просто казва: каквото съм правил, полза народу е. И ако той, скъпи съграждани, би успявал сам в тези смутни времена да посее семето на вярата и борбата, той имаме ли право днес да не съхраним вярата си в българското? И ако неговото име и завети продължават да крепят българското дори в най-отдалечените краища на света, то тук, на неговата родна земя, ние сме длъжни да пазим завета му за чиста и свята република. Аз съм горд, че всеки от нас носи в сърцето си кътче от светлата апостолова вяра. Благодарен съм за това, че този герой е част именно от нашата история и на нас се пада завета да го запазим в бъдещето. Честит празник!